Продължаваме с нашето предсказание за деня. И така, има две новини. Едната ще я оставя за друг ден, а днес ще гледам на нивото на река Дунав. Или къде има проблем. Къде се появява проблем с водата в река Дунав, защо водата изчезва в последната точка, вливането в Черно море. В Шварцвалд, където извира в Германия, виждам да е буйна. Така че, като искат да заснемат медиите, нека да заснемат в Шварцвалд. Интересното е, че ми дава 5 държави, в които всичко е наред. Въпроси ще има за река Дунав. И така минаваме през Германия. В Германия има ли проблем с река Дунав? Отговорът е не. Всъщност отговорът е да, извинявайте. Аз го виждам хубаво, да, има. Но виждам планове, това е в края. Едната част е добре, а другата част виждам да е зачеркната, като слизане от високо. Там виждам проблем при водата. Там виждам една част, там губи ли се водата? Отговорът е да. Значи започваме с Германия. И така, при слизането от високо, част от водата се губи. Това е естествена загуба ли? Отговорът е не. Една част. Има нещо, което е в самия извор. В самия извор, което е спонсорирано от банка. Доста голяма сума. 10 цифрена сума. Виждам тук да се затваря една част от връзката. Една част от водата е още при самия извор. Сега минаваме към следващата страна, Австрия. В Австрия проблем има ли с водата? В Австрия няма. Там няма разделяне, няма загуба, няма такава загуба. Говорим за изкуствена загуба, а не изпаряване във въздуха. Следващата е Словакия. В Словакия има ли проблеми с водата на река Дунав? Тук отговорът е да. Тук има документи. Тук има проблем. Вече проблема от една страна при извора е първия проблем, втория проблем е в Австрия. Какво означава сега това? Тук има разделяне с водата. Тук естествените неща приключват в Австрия. Тук виждам голяма сума пари, която се взема. Но там ли спират? В Австрия спират ли водата? Отговорът е да. Очаква се някакво известие. Като наслагване на едно място виждам водата. И така, значи следващото е Австрия. Тук има спиране на водата. Словакия. Словакия има ли проблем с водата на река Дунав? Отговорът е не. Няма разделяне, няма някакъв проблем. Унгария. При нея виждам проблеми. При нея виждам лидер. Виждам да се опитват да правят кариера. Виждам да са наведени, да гледат в земята, да издирват.
Да, определено виждам лидер, човек, който смята да все едно слага ръка върху всичко това. В Унгария има проблем, сериозен проблем. Двама лидери има, които седат и не знаят какво да правят. Това кражба на вода ли е? Не е кражба на вода. Те считат, че имат проблеми с това, че водата не стига до тях. В Хърватия има ли проблем с водата при река Дунав? Отговорът е не. Не смятат да се разделят. Там виждам водата да тече бързо. Слиза като от високо, продължава на ниското по-бавно. Там виждам като завихрене на водата. И там има комуникация съответно. Там ще има съдебно решение, свързано с водата. Така, говорим за Унгария, нали така? Унгария. Унгария има ли проблем? Не, няма проблем. Там ще има съдебно решение. Ще има проблеми в Европейския съюз. Вътрешните органи знаят къде какво става, така че ще има проблеми и съдебно решение в Унгария. Сега Хърватия. Хърватия в момента виждам проблеми свързани с пари. Двама, които се опитват да изтеглят кредит и имат проблеми с кредит, връщане на пари. Ще има ли Хърватия проблем с водата? Отговорът е не. Няма да имат разделение, там няма да има проблем с водите на река Дунав. Румъния. Ще има ли проблем с... Тук отговорът е да. Започва напрежение в Румъния. Ще има съдебно решение. В бъдеще ще им бъдат дадени пари на Румъния. След това се очакват проблеми. Ще има избор, който трябва да се реши. Решение, съдебно, което трябва да се вземе. Кога? Седмица, месец. Месец е една седмица. Едната седмица ще се зачеркне. След това ще има агресия от страна на румънците. Но няма да има проблеми с разделянето на водите. Водата, Дунав ще продължи да носи вода в бъдеще. Така. Това беше за Румъния. Румъния, да. И аз така просто проверявам дали слушаш. България. България ще има ли проблеми? Отговорът е да. Ще има едно голямо сърдене. Няма да има избор. Ще има документи, които правят. Ще им се налагат правила заради връзката с Европейския съюз. Ще искат да пробият държавниците това съждене и да минат напред. И така, ще има ли проблем с атомната централа в България? Отговорът е не. Виждам обаче да има доста агресия. Европейския съюз ще затвори огласяването и връзката си в този момент. Колко е този момент? Седмица до 2 седмици. Ще има проучване, ще има пауза в взаимоотношенията във връзка с водите на река Дунав. Какво още да попитаме? Не знам. Нищо ти, ако се сетиш. И така, какво има? Какво ни интересува от водите на река Дунав? В бъдеще се продължават да се вървят. Кога ще има приключване на този период? Кога ще се върнат водите на река Дунав? Буйните води. Седмица.
В края на месеца ще има проблеми. След това ще има комуникация. Седмица, две. В третата седмица, значи това е септември, в третата седмица ще се вземе решение. Решението няма да хареса на никого, защото ще предизвика нерви. И така, септември. Септември се връщат до края на септември. Реките на Дунав, водите на Дунав се връщат. Добре.